бърка едни марсианци преди сесия всеки път. Треска едни марсианци преди се сесия. измъкнах. Ми роли стелт. Стелт. Едно. Значи буквално му блайндваш момчета и се спъваш в първия прак и падаш пред него. Все още имаш време, нали? Но по принцип падаш и се пребиеш като кучето пред него. Добре, ще касна клонинг. Така. Ама защо бяга като демон от Тамян бяга? Защото ще се видя как се раждам и ще умра. Каста Добре. Mirror Image. Къде е Mirror Image? Ти ще виждаш как се раждаш, ти няма да видиш Mirror бебето. Image. След което, той е блайнд. Аз съм спънат. Mirror Image да става така. Пред него. Пред него. Защо раз всеки път ме бие за кампейна по някакъв Аз начин? ставам от това. Ставам от... Ето, какво да робвам? Просто си го представям, какво седи, прави така, Аз за да не ме види как съм докато паднал. то става и се скупва, нали? И си отива. Робваме. 2. Стига е. 2. Добре, робваме 2. Какво правим с 2? Нищо не правиш за две. Душа ти така криво лево, че е да наровно и за него. Не, 16. Та. Фаща такъв, я по-добре ми помогни, че жена ми расла, нали? Ела тук, защото нали Ама трябва да не ми искам, помогне. мен ме Аз не гнусно. знам как- Аз не знам как се прави. Имам да... Аз не знам как се прави. Моля те. Аз ли знам? Аз не знам! Няма много, ама... Дай помогни ми, моля те. Имам само religion, мога да прекръстиме тук детето, ако искаш. Медицината ми Ела е 3. помогни да ми... Дай ще изродиме тук. Добре, отивам за вода. Имаме вода тук. Имаме кладенец в двора. Она е по-чиста. Идва отзад, защото източника стенанията на майка ти отзад са... Давай отзад. на майка ми. Не на майка ти Извинявам се отзад. много. Не на майка ти отзад, а да отидем отзад да кладенце и да помогнем на майка ти. На майка ми? На жена ми. Това помогли. Ако си че на майка ти ще помогне. Не, Жива майка ли ми е? си е добре. Добре, Жива нея, тя знае, тя вече е минала през това нещо. И да хода е Дай първо да оправим моята жена, после ще оправим и твоята майка, окей? Моята майка не е да оправя, тя се оправена. Няма нужда. Мерси. Оправя, рика майка ти. Така. Добре. О, Боже Господи. Добре, отиваме при майка му. Майка. При жена ти. Добре. И аз ще пея. Сега ни ритуали ще правя. Така. Ти не дел вижте до мен. Гледай там отдолу да излизат хората. Да, водата Няма ли какво доктор? прави? Да, викаме някой. Няма доктори тук. Добре, кой ви лекува като се разбудете? Никой. Никой. Ни... Просто умрете. Така, грип. Но Бам. тук няма болести изобщо, бе. Добре. Тогава отиваме при... Са ще касне фарбол на детето и вие. Не, Са сам ще каже, това излиза и града. Фарбол! Ще се запали, кога. Пробваме Religion. Защо? 17 Religion. Why? За моите топни песни. Добре, да, с какво трябва, брат? Пея там. Не знам да дишаш. Така. Ама, вода ли трябваше да носим? Не знам, не разбирам. Отивам за вода, ти гледай жена Аз ми. да я гледам. Добре, ти ходи за вода, аз ще я гледам. Отивам за вода. И? И бягам. Не искам, ма той не знае. Не искам да се виждам. Така. Робваме. Не знам какво руваш, какво искаш да правиш? Бягам през врата. Няма да бягаш, връщай се. Няма Ти да. трябва да си помогнеш за раждането, не стане нещо. Не вземе се осакатиш да пукнеш още на майка ти на работа. Добре, връщам се с... Колко вода трябва? Чаша? Каква чаша? Имаш цел леген, цяла кофа трябва да несеш. По-стренки да робвам. Не, просто трябва да вземеш цяла кофа. Взимам цяла кофа. 5. Какво робиш, бе? Еми, за дали ще я разлея. Няма да раздеш. Перформанс там. Така. За трябва да подмиеш майка ти, защото... Абе, не искам да подмивам майка ми. Абе, по челото ме, не по това, бе. От там, от това трябва да Това не е измиеш. подмиване, това е извиване. Подмиването е друго. Ама ако искаш ще ви подмие. Не. Аз като съм в стаята. Добре, изливам легена върху нея. Не, легена, бе! Вземи един пещир, там малко да му крие жената, бе. Мокра жената.
18 добре ли? За какво 18. хвърляш въобще? Да намокреш? Ще ме убие. 18 добре ли е? Добре е на мокри, да. Супер. Чудесно е на мокри. Готово мокра е. Ти си. Не мога. О, боже господи. Ще умра. Добре. Виждам да излиза вече. Ела да помогнеш малко, защото Помагаме. дръжи краката, аз ще дърпам. Добре. Не нагоре, бе! Настран. Разчепя, бе. Разчепя. Толкова грешно звучи Добре. просто. О, боже Държиме господи, я. това раждане, просто неговото. Роваме Religion за подкрепа 19-2-21. Да. Изваждат от на майката. Това, виждаш буквално как ти слизаш. Добре. Ревеш си, живо си, здраво си. Супер. Да, Стелт. на те. Каква стелт, бе? Ами, те докато гледат бебета, аз мога да се измъкна. Що? Защото не трябва да се вижда в 12. Значи, бащата идва при тебе и вика кръсти го ти, защото... Казва Ти ми се помогна. и... Добре, айде нека да е моето име. Ще се казва на чичо ми, който е дракон. Той се казваше Валзодар. И... На 40-та година, аз като фея рисница, детето трябва да... Ще умре. Това ли? Няма да умре. Всичко му е точно, значи по-живо няма да е никога. Няма що, ще мисля всеки рол. На 40-тия ден трябва да го пази. На 40-тия ден или 40-та годишнина? На 40-та годишнина не е починала за 40-ти ден. 40-та годишнина то ще преживее шокиращ момент. Това дете, той тогава ще е мъж и ще го помни цял живот. Ти са ни прокле детето. Не, то... Не съм го проклял, това му е бъдещето, аз знам. Аз съм бъдещоглед. Бъдещоглед. Господи, това човек. Терминът пророк още не е бил измислен. А, Да, и? бъдещо видячка. Ай, се оставаш за вечеря тогава. Не, аз не съм гладен. Утре си ходиш. Аз съм на диета. Я. На диета съм. Те жена час год и засяш на На вечер. диета съм. Седни, бе. Ама аз съм на диета. Добре, Добре, прав ще ям. ще ядеш самата. Откак От джанки. може. Аз точно това обичам. Аз не го обичам, но трябва да ям това. Добре, сядаме за една Вечеря. трапезка. А, Така. Чак. Теодоси,